Здравейте на всички, аз съм Мартин Александров от Техно Студио и днес ще теглим томболата за безплатен банер в CS:BG. Значи за целта трябваше да напишете в темата "Записвам се". За съжаление това направиха само 3 човека и аз реших да тегла сега томболата. Ще използваме сайт, който генерира случайни числа и победителя ще бъде определен от сайта. Аз не мога да гарантирам кой ще бъде от тримата. Сега трябва да въведем числото от 1 до 3. Тук случайно сайта ще се генерира победител. Ще теглим 3 пъти, за да е най-честно. Последният, който бъде изтеглен, той взима банера. Банера ще бъде пуснат също така и в нашия сайт technostudio.eu и Respect.csi. Така, нека да ви обясня преди това за другите състезания, които се провеждат и проведе се едно, което вече приключи. Активни потребители, можете да го погледнете. Наградите са изплатени, всичко е редовно, бяха хубави наградите, за съжаление малко хора се записаха и тук. Така, за да се уверите, че сме редовни, има квитанция в сайта, ето. Можете да се уверите, че сме редовни с наградите. Така. И сега текущите състезания са безплатен домейн и безплатен антивирус на ES132. Също така и безплатен CS сервер, в която си хостинг компания да изберете или така. Нека да започваме с томболата. Генерираме първи. Ето. Първи. Така. Пак първи. И пак първи. Какъв късмет само на първи. 3 пъти подред. Да, и ето банера отива при Анди. Очаквам да се свърже с мене. Аз съм оставил скайп в сайта. Да му представя кода, който трябва да введе в сайта и трябва да даде банер тук в темата, за да може да бъде прикачен в сайта Техно Студио и сайта Respect.csi. Така, за сега надяваме се да проявите интерес към нас и за в бъдеще да имаме повече потребители и така. Това е за сега.